Господин Москов, поредна победа. Не се върви, че е много близо до Б група, всъщност до втора лига. Като обаче се носят слухове, че отбора не иска да влиза поради липса на финансови възможности, каква е истината? Това е истината. Истината е така, че играем ние толкова близо, защото има три мача. За мен е далеч. Трябва да победим тия три мача, за да влезем. Оттам нататък ще мислим вече какво правим. Но към днешна дата мисля, че няма да има проблеми за Б група, само да се класираме на първо място и ще участваме в Б група. Търсим финанси, не съм спирал да търся финанси. Надявам се да ги намеря до началото на втория, на началото на Б група. Но тогава първо обаче трябва да победим. Това е по-важно за мен, затова не мисля на този етап за това нещо. Нека да станем първи, ще търся финанси, мисля, че един отбор като е първи, по-лесно намират. Категорично, ако не се върви, който е почти вече на 100% вероятно да стане на първо място и влезе в втора лига, участва. Да, категорично участвам. Ако имаме ли финанси, участваме. Ако нямаме финанси, не участваме. На този етап гласуване от общината нов бюджет, увеличен от миналата година, по-добър. Ще трябва точно малко средства. Мисля, че ще може да се намерим, ще ги потърсим. Нищо не е невъзможно. Мисля, че няма да навърнат хората, ще ни помогнат. Така малко колебливо започна пролетта, сега обаче отбор играе все по-добре. Коментари за днешния матч конкретно. Еми да, отбора започна колективно, загубихме 8 точки домакини. Все пак това беше неочаквано за мен, защото мисля, че наградихме отбора с по-добри футболисти през пролетта. Но набрахме инерция, подготовката е добра. Мисля, че и треньора Николай Русев, който беше доскоро треньор, сега вече болнични, малко има проблеми със здравето. Подготви отбора страхотно и мисля, че ето сега берем плодовете от тази подготовка. Играем всеки мач по-добре и по-добре. Както видяхте, победихме Черноморец без проблеми. Не загубим съединение, въпреки че беше много труден мач. Днеска видяхте какво стана през второто време. Ние ги натикрахме тотално, не само като играе, но физически. Това за мен е много важно. Какво е необходимо на отбора чисто игрово и спортно-технически, за да бъде готов да играе във втора лига? Мисля, на този етап отбора ни е доста млад, с доста и опитни футболисти също, които помагат. Мисля, че с 3-4 попълнения, които аз съм ги набелязал, все пак работя за селекция за втора лига. Въпреки че се класирали, аз обичам по-утрано да подреждам нещата. С 3-4 попълнения отбора мисля, че е готов и ще бъде в златната среда, защото нивото на втора лига към днешна дата на мен не мисля, че е много по-добро от трета лига. Успех! Мерси!